хора, вие сте в моя канал. В този канал вие ще виждате много разнообразни видеа, като румтур, нови придобивки и всякакви други интересни видеа. Надявам се за вас и съжалявам, че съм толкова лошава. Печеската ми се развали. Да, по принцип тя е плитка. Добре, да не променим темата на клипа и всъщност темата е опознайте ме. По-точно в това видео аз ще ви кажа около 4 факта за мен, които вие ще със сигурност от чисто любопитство после ще ме попитате. И да, нека да преминаваме към въпросите или фактите, не знам как да ги наречам, да не се бавим много с видеото. Извинете. Така. Първи въпрос е как се казвам. Василена, но в канала ми се пиша Веси. Просто така избрах да бъда. Втори въпрос е от кой град съм, стамбулист. Трети въпрос е кое училище уча, не, кой клас съм, трети, за четвърти. И последния въпрос, който е четвъртия въпрос, е от кое училище уча. Защото е спеси. Мисля, че казах, че се живее в град Стамбулист. Да. И така. Може би това е видеото за днес. Ще направя още едно такова видео за съобщение, къде ще обясня всичко нужно, което трябва да знаете. Кога ще снимам, какъв ще е плейнгаунда, който ще виждате в къщи. И да. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е било интересно и по-точно да сте ме разбрали какво искам да кажа. И да, ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте се за моя канал за още видеа и чао, ще се видим в следващото ми видео.